По отношение на паметника, лично аз като архитект бих казал, че е едно хубаво, интересно произведение на изкуството, но за съжаление подхода, който се направи към него, вместо да се направи един референдум в целия град с гражданите на София, които да си кажат мнението и да кажат искат ли го, не го или искат, се направиха едни доста смешни решения. Първо, това с изгарянето на крана е за мен е недопустимо. Не, това е начина да се защити една теза, ако искаме да защитиме този паметник. Но аз смятам, поне моето мнение, аз лично го харесвах. Смятах, че много набързо е направен. Почвам да си мисля в едно интервю, което каза Светлин Русев, че паметника не е бил харесан и от Тодор Живков. Което е много интересно. Е, добре, това не може да бъде. Това не може да бъде индулгенция, разбира се, кое ли от съвременното строителство София е харесвано. Но, нали, видяхме дори паметника на София и той не беше. Някой ми казваше, че е приличал на госпожа Софиянска и така нататък. Нали, знаете. Вие архитекти. Да, има и такива неща. Не сте на едно мнение. Обаче, всъщност повода да ви включа, че около целия този шум около паметника 1300 години край НДК остават сякаш незабелязани от софиянци важни неща, които стават. Отново има разрешение за прословутия небостъргач на булевард в България. Вие казахте за серията от небостъргачи, които се планират в западна посока. Какво става? Ами, аз първо благодаря, че като че ли излизаме, че ние двамата с вас сме единствените защитници на нашия град. Че още един път ме каните да се изкаже по тези въпроси. Ами, какво да ви кажа, вече градостройството е одобрено и чакаме да се построи. Още повече главният архитект на София защитава с големи усилия местото на тази сграда на булевард България, която е безумна, поредната безумна архитектура и сграда на едно место, където сградите на около са на 5-6 етаж. Аз даже в нашите разговори забравих да спомена за прочетия небостъргач Златен век в Лозенец, но ако имате възможност да покажете снимката как той стои залепен до една 8-етажна сграда, една сграда на 110 етажа, на 34 етажа на 110 метра. И въобще тези недомислици като че ли продължават. Хубавото от нашите разговори, дано да е от тях, че скоро главният архитект каза, че ще се опитат да локализират изграждането на високи сгради в София на определени места. Не е ясно кои са тия места. Хубаво, защото има една нова. Има системен проблем, архитект. Първо, аз казах, че така или иначе се ползват вратички в сега съществуващите закони. Никой не иска и не проявява инициативност, за да бъдат променени тези закони. Освен това има, както се казва, обосновани предположения за корупция в общинските служби или дори на общински съветници и така нататък. Но в крайна сметка, особено с поглед към това, което стана в Лондон и сигурността на високите сгради, наистина има основание човек да се притеснява. Не само това. Дори развитието с новата наредба за реда и начина за провеждане на обществени обсъждания в областта на пространственото развитие и устройство на територията на Столична община, което приех съвсем скоро Общинския съвет. И смехорията в него да кажат, че само сгради над 75 метра могат да се обсъждат, не кара да си мисля, че хората вече са заложили още поне доста такива сгради из града. И странното е, че приемат една такава наредба, която да почва да действа от тук нататък. От 75 метра сграда, това са 25 етажа, хищен се вписва в градската среда. Тоест, нека да обобщим. Според тази проектонаредба все още, всички сгради до 25 етажа няма да подлежат на обществено обсъждане. Не, те ще подлежат на обществено обсъждане по отношение на закона за устройство на територията, но то обществено обсъждане, както е написано в закона, няма почти никакво влияние върху самото градоустройство и върху реализацията на тези сгради.
освен ако те не спазват някакви съответни отстояния към съседни сгради. Т.е. са незаконосъобразни. Както видяхме в нашите разговори, че почти всички сгради, които обсъждахме последните няколко пъти в тези разговори, не отговарят самите градостройства на тези законни отстояния. Но въпреки кога... това се одобрява. Въпреки това се одобрява. До кога ще продължава това? Ами не зная до кога. Аз не знам какво трябва да направим. Може би трябва да направим едно движение за защита на града ни. От високи сгради. Аз съм съгласен, че тези сгради са в по-голямата си част са интересни като архитектура, но просто местата, на които се поставят, не са тези. Града трябва да има едно нормално развитие. Това не е нормалното развитие за мен.